Здравейте, казвам се Николай Скипарнов. Тия, които в момента се потят, са момчета от моя клуб. Готвям се за следващия матч. Треньор съм на спортен клуб Аргос от Варна и съответно треньор на националния отбор по Муай Тай от вече 2 години. От моя клуб имам късмета и честта да тренирам първия световен шампион за България. Той тук ли е в момента? Той е тук, да. Това е Димитър Илиев, който в момента подготвя екипировката на състезателя. Първите опити датират от далечната 92-3 година. Но така или иначе, по една или друга причина, до преди 2 години опитите не бяха повече от аматьорски. И тук от 2 години спорта върви, убедено мога да го кажа, в правилната посока. Правят се първенства, имаме участие на международни турнири, имаме участие на световни първенства, успехите не закъсняват, просто когато нещата започнат да се поставят по професионален начин, те си идват на място. От тук нататъка, след тези състезания, които днес ще бъдат проведени, след тези битки, какво следва? Следва световно първенство март месец в Тайланд, Банкок, след това европейско първенство май месец и евентуално световна купа в края на годината. Дано да намерим необходимите средства. Казвам се Димитър Илиев. Станах световен шампион в март месец тази миналата година. Да. Къде се състоя, извинявай? Тук в Бургас. В Бургас. Днеска на това състезание пак се представяме добре. Имам още една последна среща, която не е проблем. Смятаме, че не е проблем. Да, смятаме, че не е проблем. Добре, ако победиш, което ти го пожелавам от сърце, може ли да сънуваш Тайланд с надеждата, че ще те изпратят там? Разбрах, че ще има сега световно там. Да, за това, така доколкото разбрахме, са квалификации за световното първенство и се надяваме, че ще може да отидем в Тайланд сега след това състезание. А как стои въпрос с спонсорството? Имате ли си някакви начини, смисъл? Много трудно. Предполагам, са трудни начините за намиране на спонсори. Особено в това време са трудни, но се надяваме, че... За вътрешни първенства намират се. Вече и държавата започна да обръща лице към нас, което е много, много радостно. Много радостно. Оттам отпускат се някакви средства целево за организирането на тези първенства републикански, отпускат се вече пари и за пътуване в чужбина и така нататък. Наистина недостатъчно, но все пак е стъпка в правилна посока. До мен е господин Боян Колев, председател на Федерацията по Муай Тай и кикбокс. Как се организира изобщо едно такова състезание? Значи ние работим вече доста години и така, че от нашата камбанария нещата не изглеждат точно така, толкова да са трудни, тъй като ежегодно да работим. Нашата организация има 54-5 клуба. Сега тук в момента правим селекция за държавния шампионат, ще бъде селекция за... Да, разбрах за световното, което ще бъде. Първенство, което ще бъде през месец март в Банкок. Надявам се да няма някакви такива сериозни проблеми по организиране на пътуването. Вчера имаше и управителен съвет. Събрахме се така да поговорим. На практика при нас нещата устрани може да изглежда, че нещо трудно се прави, но свикнали сме. На какво се дължи примерно според вас този така лек възход, ако мога така да кажа, на въпросния спорт и интерес? Значи, целенасочена работа на няколко човека. Има няколко спортни клуба във Варна, тук в Бургас и в Пловдив, които развиват и този спорт. Още повече той е сходен с някои правилници на кикбокса, малко по-освободени, но си е традиционен азиатски спорт, който по така
А знаете, че от Азия идват разни модерни такива неща, особено в бойните изкуства. За всички бойни изкуства казват, че са източни. А тук сега, днеска, примерно, понеже аз при Кирил Пенджуров, да, аз съм негов, така скромно казано, ученик, имам желание хода при него да се уча. Тук сега, днес допустими ли са ударите с лакти или? Разбира се. Пълният правилник, както се е на Муайтая. Значи, преди години имаше едни версии, които казваха, че са били европейски версии, където нямаше удари с лакти. И на практика това излезе, този правилник К1, който се играе. Той е без лакти, но чистия Муайтай си е с лакти, както забелязвате. На лактите също имат протектори състезателите. Така че нещата са си, смятам, нормално за момента.